Екопроектът за дивите орхидеи в Родопите зададе посока за тяхното опазване и разкри нови възможности за местния туризъм. Той протече основно като информационна кампания, насочена към различни целеви групи. Ние решихме в тази информационна кампания да се насочим към дивите орхидеи в Родопите, тъй като това е една тема, която и по време на проекта се доказа, че много хора не ги познават. Т.е. виждали са ги тези видове, тези цветя, но всъщност не се знае за тях достатъчно. По време на различните събития и проведения ботанически тур, ученици, учители, планински водачи, журналисти бяха запознати с различните видове орхидеи. Подготвени бяха брошури и цветна изложба с синтезирана информация. Това са едни много качествени продукти, които са ни на разположение и дават една синтезирана, много добре визуализирана и конкретна информация за това какви са видовете и какво можем да правим, за да ги опазваме. Това е нещо, което така остава. Изложбата ще обиколи селата в общината по време на техните събори. За да могат много хора от нашия край, които се връщат за празника на родното място, да се запознаят с ефектите от този проект и съответно да се запознаят с това, което имаме и което не сме го загубили и трябва да го опазваме. От общината ще предложат на туристическите дружества по поречието на река Арда съвместно да организират и ботанически турове, към които напоследък има все по-голям интерес от туристи и училища.